Здравей! Казвам се Моника и съм коуч по работа в Trixo Dinsten Shacks. По-точно казано, аз съм цифровата версия на Моника. Днес ще ти дам някои полезни съвети, за да избегнеш падания, подхлъзвания и наранявания. Хайде! Първи съвет. Работи без стрес. Важно е да си отпочинал преди да започнеш работа и да изпълняваш задачите спокойно. Работата в бързина увеличава риска от инциденти с 10 пъти. Съвет 2. Огледай се. Погледни преди да започнеш. Провери дали има килими, кабели, неравности или канали. Погледни за опасности. Съвет 3. Внимавай къде ходиш. Дръж погледа си на пода и околността. Съвет 4. Носи безопасни обувки. Носи затворени, здрави обувки с антихлъзгаща подметка, като обувките за безопасност на Trixo. Имаш ли безопасни обувки? Попитай за тях в офиса си. Съвет 5. Внимавай с влагата. Когато чистиш, подовете стават хлъзгави. Бъди внимателен. Разлял ли си нещо? Почисти го първо, преди да продължиш. Съвет 6. Освети работното място. Трябва да има светлина. Ако е тъмно, отвори прозорци или врати. Преминаваш ли от светло в тъмно или обратно? Дайте на очите си малко време да се адаптират. Дръжте всичко чисто. Преди да започнете, първо подредете всичко. Обърнете внимание на кабелите и разпилените предмети. Бъдете внимателни за разсейване. Разсейването идва от хора или устройства. Не ползвайте телефона по време на работа. Използвайте слушалки за музика. Не увеличавайте звука, за да чувате какво става около вас. Не носете слушалки, когато сте на път. Вземайте завоите широко. Това ще ви помогне да избегнете препятствия. Съвет 10. Ако има опасна ситуация на работното ви място, която не може да бъде решена, можете да я съобщите лесно чрез QR-кода зад мен. Това ще я изпрати директно до нашия екип за превенция. Нека работното място е безопасно. Скоро!